разбира се, там решиш, че се хванеш с тази работа, вероятността да преуспееш е много голяма. Мислите за обществото? Например, от културите, които са съмително близки до нашата, Украина се оказва с много нисък процент на хора, които се разбират в предприемачески кариери. Много интересен случай е Китай, който се оказва, че на територията на Китайската народна република, въпреки политиката за насърчаване предприемачеството, съмително малък процент от хора го избират. Диаспората, която е огромна обаче, е много разпространена в предприемачеството. Като разбира се, те имат там много особена система, свързана с... Те са културално зависими тези неща. Там имат много висок социален капитал или доверие вътре в общностите. Много се подкрепят и така нататък, така нататък. Много неща зависи. Просто различните култури придават различен смисъл на тази роля. Например, в Китай се вярва, че това е традиционно вярване, че определящо за твоят успех не е толкова усилията, които полагаш, а късмета ти. И затова тя е много такава гемблинг, какво че и там е хазарта на културата. Едно от първите неща, които учат малкото китайче, е да играе на хазартни игри. Те вярват в драма на късмет и така нататък. Така нататък има цяла митология, която обяснява успехите или неуспехите, не толкова за разлика от протестантските култури, в които се смята, че трябва да упорстваш. Но тук влизаме вече в такива културни различия, в това как се осмислят предприемачите. Аз говорих с националистки за него, нали, системно, от гледна точка на задачата на общността. В някои култури е по-девиантно, в други е по-малко девиантно. Българската е по средата, грубо казвам. Ние сме толерантни, но до някъде предприемачите не ги издигаме в култ, както примерно в Америка, са правещия си индивиде, се смята за много. Например, до ден днешен в много успешни индустриална и икономическа гледна точка общества като Япония, по-висок статус имат държавните чиновници, отколкото хората от бизнес. Обратното в Америка, хората, които се занимават с традиционно престижни неща, включително с дипломация, най-ми се налага да се учат американски дипломати, те са отчаиващи слушани семки в сравнение с руските дипломати. Защото или с английските, където това е поприще за аристокрацията. Там трябва да си бизнес, там това е престижно. Разбира се, това са едни изобщения и трябва да се отнасям предпазливо. Така, грубо казвам, към промените можем да се отнасяме или реактивно, или проактивно. Реактивно, как с минимални заплати. Между другото, Андрей, ти ще знаеш повече, но сякаш повечето изследвания показват, че преходът се възприема като загуба от голяма част от българите. Да, резултат от прехода. Тоест тази масивна промяна е загуба. Тоест това, което хората правят е да загубят по-малко. Е такава катастрофична. При проактивното отношение обратно на хората анализира тенденциите и процесите в средата и инициират промени, т.е. стават съавтори на промяната, от които се надява, че е освободено. Обаче той има свойство да ускорява промяната. То почва да има собствена системна логика. Колкото повече, толкова повече. Колкото повече нововъведения, толкова повече следваща вълна от нововъведения. И резултата от това, т.е. особено видим в момента в високите технологии, решенното ускоряване. Отвъд определена точка, промяната, тласка на предприемачеството, започва да излезе от контрол и да се превърне в заплаха. Това налага предприемчивостта да бъде регулирана и социализирана по начин, който канализира енергията за целите на развитието и благополучието на общността. Грубо казвам, налага се да се охлаждат пределите икономика. Аз скоро ми се наложи да ходя в Истанбул и там наистина имам усещането, че ще се взриви. Ходя ли сте наскоро в Турция да видите какво чудо? Да. То е някаква такава... Толкова се ускорили, както ми казаха моите колеги, вече почва да стане конфликт живота в този град, понеже се налага да пътуваме по един час в едната или по един час в другата посока, минимум. Това е ако си късметили. Освен това се на път да стана 20 милиона. Най-големият град. Както винаги е бил, между другото, той си е цар, както е ясно. Това ще е най-големият мегаполис в Европа, може би се да. Независимо от това съществуване на Европейския съюз. Предприемачество и държави, с което ще свържат да стане много. Значи в режим на динамични промени, устремено предприемачеството все по-трудно се удържа от съществуващите нормативни рамки ограничения. Това засилва тревогата в общността. Да заложиме е надеждата, искам да завърши съвременна надежда, че предприемачеството е в състояние, като всичко останало, по силата на това, че предприемачите са хора, които въпреки странностите си, отклоненията си, понякога патологиите си, имат някаква степен на себе рефлексия, са в състояние да практикуват етична себерегулация. Колкото по-неподготвена е предприемачската прослойка да се саморегулира по пъти на етичен дебат, толкова по-вероятно е задачите по регулирането да бъдат възложени на външна агенция, каквато е държавната администрация.
Опитът показва, че засилването на правомощията на държавните институции да контролират бизнеса води до влошаване на икономическата среда и генерира корупция, която на своя ред влияе негативно върху образната среда, ще влиза в негативен цикъл. Говоря на език, популярен економико-политически език в момента. Ангажирането на предприемачеството в етичен дебат става първостепенен приоритет на политиката за развитие на общността. Тоест, независимо дали ще бъдете в роля на предприемачи или ще бъдете потребители, айде с предприемаческата организация няма да ви занимавам, не е толкова важно. Независимо дали ще сте от страната на регулиращите или от страната на регулираните, или най-често от двете, както се оказва. Независимо дали сте служители или акционери или менеджери, много често сте и трите. Това е част от комплексността между другото. Че в момента в развитите икономики, този, който веднъж работи за корпорация, втори път е собственик на акции, трети път има позиции в корпорация и четвърти път е гражданин, който протестира срещу това, че корпорациите вредят. Нали? Давате си сметка колко сложни стават ролите. Което не ни позволява да приложим хубавият стар, познат марксистски дихотомия на антагонизма между класите и на експлоатирания пролетариат и злите капиталисти, които го яздат. Нали, някакси по-сложно. И това е част от етичното объркване. В ситуация, в която се съчетават всички тези фактори, засилващия се стремеж на все по-големи групи хора да открият себе си и да се себе изявят чрез всевъзможни проекти, които все по-често си имат предприемаческо измерение. Това е част от New Age, нали? Част от цялата тази вълна на себеактуализацията, на себеразвитието, на това, че ти си в този свят не за да служиш, не за да се подчиняваш, не за да строиш светлото бъдеще, а за да разбереш кой си. Духа на времето. Това би трябвало да ви е близък като на млади хора. Комбинацията с ускоряваща се технологична промяна, плюс особената и абсолютно неясна и неуправляема структура на глобалния капитал, правят, според мен, крайно наложително инвестицията в някаква форма на етична саморегулация чрез рефлексия. Няма как иначе да се случи. Значи наистина върви света към прегряване и може да изживява. Това е което аз бях се нагласил да кажа. Става малко по-дълго минутна между другото. Ние трябва да си ходим вече. Ние имаме още малко време. А сега преди да се даде въпрос, трябва само да се гледа този великолепен анализ на аспект на субективното, с нашите занимания с обществото. Значи, вие знаете, че нашата наука или критична социология е построена върху въпроса как е възможно. Значи, щом зададем този въпрос тук, ще видим една сфера, която просто не стои в претенцията на анализа на Хараван. Как е възможно въобще да има предприемачество? Защо се получава възможно хората да правят нови неща? Значи, ако нищо не се случваше, да речем, някакви неща не са уредени между тях, някакви се нагласат, но в един момент ще се нагласи всичко и ще стои каквото и няма да може да се прави нищо ново. И този човек, предприемача, ако го кажем, активният субект, ще бъде просто изгонен и ще бъде успешен. Възможността, условие за възможност да се правят нови неща е появата на нови неща, като субект на формата. Видите? И, а съответно пък този е нещастлив. Това наистина е така. Хала много хубаво казва. Това въобще човек, който едва ли някой може да бъде щастлив. При мудрите не успяваме да завършим експеримента, защото най-често. Много често мигат по пътя, точно така. Пътя успява да стигне до нещата, преживяването с нещастни. Но дори докаран до край няма да е щастлив. Разбира се, че няма да е щастлив, защото той е по такъв порода. Той е маргинал. Той се бори с вятърни мелници, макар че доста трансмилистично оценява ситуацията. Не, сетих се за една великолепна история, за един предприемачески проект. Значи, в 90-те години беше, Василия беше убит, Жоро Илиев беше в разцвета си. И аз отивам в Кюстендил, където беше империята, където там тръгна. И ми срещат местните култур трегери и съжалява да се консултират с мен, като с такъв човек, който има отношение към културата. Идват плахо и казват: господин Гасанов, какво мислите? На много интересна идея тук. Получихме предложение от Вай Ходин. Те при това имали много дълъг разказ за това как всичко пропада, паднало покрива на училището, нямат пари, нали? Имат и мизерия. Това е преди щастливия възход на нашия приятел Петър Полов, който някакси се опита да поне да обладе града, колкото си тя не знам. И дошъл Жоро Илиев и казал: ще взимам от това училище, там Олимпийски надежди, където той и братята му са се борили, мачкали са си ушите, заяквали са им вратовете и са станали хора, защото има проект, той има бизнес, трябват му мутри, трябват му бурчета, които са здрави вратове и да могат да бият хора.
и казва, ще го оправя, ще го възстановя, ние поемаме всички разходи, всичките пари от нас, имаме едно дребно условие, условието какво мислите беше? Да се смени името от Васил Левски на Васил Илиев. Което е невъобразимо нещо за човек от София, допускам, че го е. Но в Кюстендил е възможно, разбирате ли? Възникнала обективна ситуация, в която националната икона, нали, няма да бъде разказ за Апостола, и формен престъпник са равнопоставени. Нали, аз съм сигурен физик, аз още не можах да реагирам, нали, да ги отразя. Но факта, че в главата на Жоро Илиев се родила тази идея, показва, че в този момент, в този случай с град, в тази случай с държава, тези два, такава идея мислима. Нали е великолепно? Нали? И сега, ако кажете, че това е единствено. Съседния Благоевград. Съседния Благоевград имаш улица. Едно име сменеш. Имаш улица Кръстен Младял. Дядо ми е комунист, известен човек. Не се казва като мен. И имаше улица Кръстен на него. Ръководството на Съюза на Божиците си е оглавило временно Благоевград. Дойде при моята фамилия и поиска въшет, за да не е примерно. Това е уникална история на също. Искате ли на дялото да се казва улицата в Кити? Да, обаче е преименува се има само в София в Кити. Да. Спора между, когато трябваше да се преименуват кадовете, Димитър Брат реши, че кръстът на Свети Димитър, а не на Георги Димитър. Смениха патрона, без да сменят Да, но това е преминаха на анекдоти, казвате въпроси към права, още 20-30 минути при вас. Давайте. Държи по-малко, че трябваше да сме в София. Между другото, като говорим за етика на бъда, за етика на предприемачеството и се сетихме, че криминалните предприемачи са предприемачи, някои от най-успешните предприемачески проекти по своята природа са зловещи. Малко известно е, че един от до ден днешен най-богатия род в Испания не са кравете, а са дуковете дявола. Това е така по една единствена причина. Един много предприемчив човек, Фернандо Оварес до Деалба, спестявам голяма част от списъка с имената, но те са достатъчни, отива с бизнес проект при Филипе II, небезизвестния Хабсбург, син на Карлос, първи испански, Карл V, избрат на Свещената Римска империя. Те се разбели двата рода, двата клана Хабсбург и му казва, виж сега, аз вадя парите, даваш ми на мен Нидерландия, нали, ниските земи, които се бунтуват, понеже са станали малко протестанти. Аз знам как да се оправя с тия еретици, ти не ме питаш какво правят там вече. Но те си остават част от... Само искам за уточнение, парите, които идват от Америките, са били едва на 50-та година, ако се налъжа от колонизацията, се стигат парите, които те са успявали да изтръскат от богатите буржуазни градове. Това са Блюш, Антверпен, Роттердам, Амстердам и всички тия територии. Въоръжава непобедимата испанска пехота, така наречените терсиус, те е една много специфична формация терцията, нали, с пеконосци, мускетари, мечоносци и успява да наложи чудовищен режим на репресия. Известен е голямото клане в Антверпен, е известно, защото той прави това, което Ким Ир Сен направи. Той в момента със стъпването обявява всички за еретици, респективно подсъди на света на съда на инквизицията, няма да ги разказвам за испанската инквизиция, на какви чудеса е била способна. Има 50 знатни, известни католически фамилии, които са изключени от сметката, като разбира се, за да може да е ефективна репресията, успява да покани католиците от Валония, нали, това е територията на Валония, те до ден днешен между двете територии на напрежение, фландърците и валонците, френскоговорящите, за да помагат в турмоза на богатите ниски земи. Количеството злато, което е награбено тогава, до ден днешен не може да свърши. Не знам дали сте били в Мадрид и сте виждали резиденцията на Дуковете Алба. Как изглежда оградата, струва колкото е вероятно на цената на бюджета на България, за да го опазваме за една година. Те са декари, земя с дворци и замъци и абсолютно изтрещялата херцогиня.